хора, в днешното видео ще отговарям на въпросите, които сте ми задавали. Добре, първия въпрос, не знам въпрос ли какво е, ЗДР. Здрасти, моля снимка на лицето си. Не може, съжалявам, Бейхане. В кое училище си, кой клас си, не мога да кажа в кое училище съм, но съм трети клас. Как можем да вземем Free Robux? Ами мисля, че имаше една такава игра с пиано или такива игри, където хора ти дават Robux, но не знам точно как. Колко е 100 по 1000? 100 000. Може ли да се абонирам? Не само, че може, даже и задължително. Хора, на това видео, което сега ще пусна, чакам още въпроси на това видео, което в момента снимам.